Мечтая за момента, в който мнозинството политически партии, независимо от идеологическата си платформа, започнат да номинират кандидатите си не заради етническата идентичност или сексуална ориентация, а заради опита им и ценностите на свободата и демокрацията, които тези кандидати защитават. И това няма да се случи обаче от само себе си. Тук ключовата роля е на всеки един от нас. Ние не само трябва активно да участваме в определенето на политическото лидерство, но и трябва да сме тези, които сме отговорни за създаване на собственото си бъдеще.